Здравейте, скъпи потребители на YouTube! Това е първият епизод на моята поредица за спор. Тук си критвам само, не като оригиналната. Това е демото по-скоро на оригиналната версия. Тук само мога да се критват. Това тяло не се падна и да видим какво ще сътворя от него. Така, ръце. Чакай малко да си го коригирам тя. Ще е няколко пълна от качалка, ама не ме интересува. Готино ще е. Така е тук тялото, ако мога да нарека. Така е някакъв деци. Така е някакъв тя деца гъзна някой. Но не ме интересува. Не, той вече малко такова перверзно става. Ако намаля тялото. Мане ги бе. Добре, стига така. Много хубава идея. Добре, така. Да му сложим глава на нашето нещо. Ще с... Не, много тъпа тази глава. Той не се обидява. Много тъпа. Като на блудненка. Ето го нещото с гъза. Да. Сетих се за едно нещо, сега, което ще сложа. То тук е. Ето, ти чабаш някакво едно не стиза напълно. Така, ето нашето нещо. Сега очи да му сложим някакви чекът на някакво хилово нещо. Така някакъв генише. Но такова пречистване просто. Това е геният на годината. Това ще е. Ще кръстим Спарко. Да не се опити Спарко, не прилича на това, просто видим изведнъж тази негениална идея за Спарко. Просто такова малко да поразходим маничко. Ето разходка. Да Спашка прилича някакво едно дете. Добре, сега толкова. Това ще е за този епизод. Кратки са просто. Сейваме го и това ще е просто краят на епизода. Ще ви покажа и другите неща, които съм правил. Само да заради това нещо, че върви с 10-11 въпроса. Ето го нещото. Това не съм го правил, защото аз дава 30 уж направени. Аз съм направил само 11. Ето ги всичките Sparko, Run for Your Life. Run for Your Life. Като бягай за твоя живот. Така някой дечета преследва. Four Handy Monster. 4 ръко чудовище. Monkey Mutant. Маймуна мутант, монстър, като чудовище, крокодил, Макс. Просто така реших. Роко, като някакво крокодилче. Елефант, слон, прилича ли на слон, на мен прилича. Инсект, като някакво насекомо и естествено T-Rex, като динозавър. Така, това е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Също моля да дадете положителен вод за този клип и да се абонирате за мен. Това е лека вечер от The Bulgarian Gameplay.